Здравейте и добре дошли на тази медитация по време на новолуние. Настанете се удобно на тихо място, затворете очи и когато сте готови, поемете най-дълбокия дъх, който сте поемали цял ден. Усетете как тялото се отпуска с всяко издишване. Позволете си да се потопите в спокойствието и тишината, мира на този момент. Вдишайте дълбоко през носа, задръжте за около 3 секунди и бавно издишайте през устата. Повторете още 2 пъти с свое темпо. Вдишваме дълбоко, задържаме и издишваме бавно. Представете си, че с всяко вдишване изпълвате тялото си с светлина и нова енергия. А с всяко издишване освобождавате напрежение, страх и всичко ненужно. Новолунието е време за ново начало, поставяне на намерения и вътрешна трансформация. Представете си нощното небе, тъмно, мистично, изпълнено с безкрайни възможности. Вижте как в центъра на това небе блести една малка, но силна светлина. Това е семето на вашето ново намерение. Нека насочим вниманието си точно към това. Какво е нашето намерение през това новолуние? Какво искаме да създадем в живота си? Какво ново начало желаем? Каква промяна бихме искали да поканим в живота си? Формулирайте намерението ясно и нека то да бъде позитивно. Например, отварям се за нови възможности и създавам живот, изпълнен с изобилие. Вярвам в себе си и с лекота проявявам мечтите си. Привличам в живота си любов, хармония и вдъхновение. Каквото и да е вашето намерение, произнесете го на ум или на глас и усетете силата му в цялото си тяло.
Представете си, че вашето намерение е като истинско семе, което посявате в плодородна почва. Вижте как го поливате с грижа и търпение. Как слънчевата светлина го докосва. И как с времето започва да расте. Помислете си как изглежда животът ви, когато това намерение се е сбъднало. Позволете си да видите детайлите на живота ви, когато това намерение вече е част от вашата реалност. Визуализирайте, вярвайте, почувствайте как това ви се случва. Забележете как се чувствате. Кой е до вас? Как изглеждате? Къде се намирате? Какво притежавате? Поемете още един дълбок дъх и издишайте. Почувствайте благодарност за този момент, за възможността да творите своята реалност. Всички ние сме създатели на реалността около нас. С мислите си, с много вяра, може да сбъдваме своите мечти и да променяме своята реалност. Благодарете си, благодарете на Вселената и на енергията на новолунието. Когато сте готови, бавно раздвижете пръстите на ръцете и краката. Отворете очи и се върнете в настоящия момент с усмивка. Тук ви приканвам да се абонирате за канала за повече медитации. Споделете с приятел и не забравяйте, че ние творим своята реалност.
Нека това новолуние донесе яснота, сила и нови възможности. Намасте!